Добър ден! Мишел Барние, преговарящ от името на всички в Европейския съюз по темата Брекзит. Направо му давам думата. Заповядай, Мишел. Bien, bonjour à chacune et chacun d'entre vous. Grâce aux interprètes, je vais pouvoir m'exprimer dans ma langue maternelle. Благодарение на преводачите ще мога да говоря народния си език. D'abord, vous dire que je suis très heureux de revenir à Sofia. Най-напред искам да ви кажа, че за мен е много голяма радост, че отново се връщам в София. Да мога да се срещна отново с българския министър-председател господин Бойко Борисов. Току-що се срещнах с няколко министри от българското правителство за изключително важен момент от Европейския съюз. Няколко дена преди началото на българското председателство има възможност да се срещна и с депутати от Българското народно събрание, както и с представители на синдикатите. Ще мога да се срещна и с представители на работодателите. По време на тази обществена дискусия, която решихме да проведем навсякъде в Европейския съюз, дискусия върху залога на напускането на Обединеното кралство на Европейския съюз, а именно решението на Обединеното кралство да напусне Европейския съюз и прилагането на практика на това решение. По време на тези преговори, които започнаха през юни 2017 година, настъпващото българско председателство, българското председателство след председателството на Естония ще бъде изключително важно. Миналия петък за мен беше чест да участвам на заседанието на държавните глави на Европейския съюз. Български министър-председател господин Бойко Борисов присъстваше. Ние сложихме край на първи етап от преговорите. Споразумяхме с Обединеното кралство върху условията на разделянето ни. Знаете кои са основните теми. Една от темите засяга България. Това е тема, която българският министър-председател неколкократно засягаше по време на изминалите месеци. Темата за положението на гражданите. Какво е положението на българските граждани, които живеят и работят в Обединеното кралство? Те са много, десетки хиляди, но също така има и британски граждани, които са решили да живеят в България. Съвместно с британците ние постигнахме споразумение, което ще се превърне в договор. Договор за напускането на Обединеното кралство на Европейския съюз, за да може ясно и категорично да бъдат гарантирани правата на всички тези граждани. Правото им да пребивават в Обединеното кралство, правото да получават социални услуги, преносимост на социалните права, когато се върнат в родината си, правото на обединение на семействата. Всички тези граждани ще разполагат с права, които ще бъдат гарантирани пожизнено. Говори, разбира се, за гражданите, които днес са направили избора да живеят в Обединеното кралство, или за британците, които са решили да живеят тук в България. Този резултат е изключително важен. Успяхме да го постигнем по време на преговорите с британците. Постигнахме го при пълен консенсус, при 100% съгласие на всички членове на Европейския съюз. Говорихме и за европейския бюджет от 2014 до 2020 година. Това е много важно за всички проекти в България, които се осъществяват с подкрепата на Европейския съюз. Въз основа на това споразумение сега ние трябва да утвърдим договора за напускане на Обединеното кралство. Трябва да подпишем този договор през октомври. Трябва да решим евентуално какъв да бъде преходния период. Той ще бъде кратък, след като Обединеното кралство окончателно напусне Европейския съюз. Ще започнем преговорите по преходния период през февруари и малко по-късно, през март, ще започнем разговор с британците върху бъдещите ни връзки. При тези бъдещи връзки, разбира се, че се засяга и темата за икономиката, темата за търговията,
така нареченото на английски споразумение за свободна търговия. То трябва да бъде възможно най-амбициозно, трябва да спазва правилата на вътрешния пазар, целостта на вътрешния пазар, самостоятелността на взимане на решения 27-те. И накрая смятам, че заедно с британците ние трябва да търгуваме, но трябва да търгуваме при добри условия, но трябва да правим и нещо друго, не просто търговия. Трябва да се развива сътрудничество в областта на въздухоплаването, например, сътрудничество в областта на правораздаването и още една тема, тя е особено важна за тази част на Европа, а именно стабилността на нашия континент. Мисля, че това е от съвместен интерес и за британците, и за българите, и за всички европейци. Нека да продължим да работим съвместно, но в друга рамка. Тъй като Обединеното кралство избра да напусне Европейския съюз, ние трябва да намерим средство за сътрудничество в областта на отбраната, на сигурността и на борбата срещу тероризма. Това са теми от общ интерес, по които ще работим през следващите месеци, за да можем да изградим това бъдещо ново партньорство с Обединеното кралство. Ето защо искам да благодаря на господин Бойко Борисов за поети от него ангажимент. Мисля, че България е добре подготвена. Мисля, че настъпват много важни дати. Основна тема в дневния ред ще бъде продължаването на преговорите с Обединеното кралство. Предварително благодаря на министър-председателя и на министрите за поети от тях ангажимент. Ясно решение на Европейския съвет. Един преговарящ от името на всички, Мишел Барние, и се надявам в следващите 6 месеца да бъдем добър тандем и да придвижваме максимум преговорите за Брекзит напред. Червените линии, които са, и затова и с премиера на Великобритания Тереза Мей, само преди няколко дни разговаряхме, гарантиране на правата на българите, които са в Великобритания пожизнено. До края на живота. За следва този период, когато настъпи вече развода, ще договаряме следващи условия, които сега не бихме могли да водиме по проста причина, че не знаем параметрите на самия Брекзит. Но към момента българските граждани, които са в Великобритания, трябва да знаят, че и европреговарящи от името на съвета Мишел Барние и с премиера на Великобритания сме се разбрали за техните права да бъдат изцяло защитени. Второ, действително социалния, финансов и икономическия залог е много голям. И за Европа, и за Великобритания. Ако не се проведе действително много с правилни стъпки този Брекзит, може да имаме за милиарди щети или човешки съдби, които да бъдат поставени на кръстопът. Не случайно всички знаят, че имаме много българи в Великобритания, но имаме и много вече британци, които са в България. Червена линия, от която не трябва да се мърда, и това мисля, че с господин Барние сме абсолютно на едно мнение, спазването на правилата на общия пазар. Този общ пазар е правен включително и от Великобритания преди 40 години и правилата трябва да спазват. От тук насетне се надявам в няколко сфери също да се намери баланс, не само като един от основните членове в НАТО Великобритания, това е в военното сътрудничество и в сътрудничеството в сферата на сигурността. И тук мисля, че сме пак абсолютно на едно мнение, че специалните ни служби трябва да работят в пълна координация с службите на Великобритания по линия на тероризъм, пролиферация, миграция и това, което в общи линии пране на пари, приоритет на тези служби. Разбира се, много са темите, по които много трябва да се преговаря. Аз мисля, че той ще бъде труден, този Брекзит. Продължавам да считам, защото имаме план, имаме рамка. Но политическата декларация, която трябва някъде октомври да бъде приета, трябва да се подготви през тези 6 месеца, така че всеки един детайл да бъде решен в този период, а не след като на практика започне самото излизане на Великобритания.
мисля да си пожелаем успех. Ще положим много усилия, не само аз, но и министрите на съветите, които ще председателстват пък те тук в България, да имаме много единна и обща позиция по темите, за които говорих. Да, за продължаване дейността в сферата на отбрана, сигурност, разбира се, кохезионната политика, понеже българите обичат да им се говори в цифри, новия програмен период и наред с Мишел Барние за Брекзита започваме усилено да работим с комисара Йотингер и вице-премьер на комисията по европейския бюджет. Сега в Брюксел вече горе-долу направихме план за срещи и за работа, но по 10 милиарда евро на година нетно ще липсват в бюджета на Европейската комисия. И ние трябва да положим огромни усилия. Мишел Барния е на наша страна и като бивш комисар по присъединяване или подобна позиция имаше за кохезионната политика. Да, на последния съвет много се говори да имаме общ фонд, да се отделят пари по тема миграция. Да имаме общ фонд по ПЕСКО, нали, общата европейска отбрана. Общ фонд за селскостопанска политика. Общ фонд за кохезия. Но 10 милиарда евро липсват. И трябва действително, правейки бюджета, много, много внимателно и прецизно да се разпределят средствата на Съюза, защото 10 милиарда евро са доста пари. Толкова по-малко ще влиза след излизането на Великобритания. И както винаги с оптимизъм завършвам, надявам се Великобритания се върне в Европейския съюз. Това е най-добре, когато се види един труден развод, накрая да преценят и двете страни, че е по-хубаво да се съберат отново. Но това е само оптимизъм. Благодаря.